Всички ти казват прави каквото ти е кеф. Но истината е друга. Бързи пари, скъпи коли, яки жени, дрога, алкохол. Живей бързо, умри млад. Това не те прави свободен. Прави те празен. И накрая те заробва. Те ти разбиват характера, мира и живота. Библията казва: заплатата на греха е смърт. Римляни 6:23. Но има друг път. Да помагаш. Мир, дисциплина, истинска любов. Исус показва този път. Не да взимаш, а да даваш. Не да мразиш, а да обичаш. Това е истинската сила. И запомни, никога не е късно да тръгнеш по правилния път. Който дойде при мен, няма да го изгоня. Йоан 6:37. Каквото и да е било, можеш да започнеш на чисто още днес. Въпросът е, ще избереш ли краткия кеф или истинския жив?